Хайде заедно да видим какво си поръчах от Atomy. Както съм казвала и преди, това е един от най-любимите ми продукти. Идват 5 броя, но в момента в кашона са 4, тъй като бързах да ги отворя. И ви показвам 4. Това е пастата за зъби от Atomy с прополис и екстракт от зелен чай. Сега ще ви покажа и как изглежда точно. Ето, опаковка от 200 мл. Получавате 5 такива пасти, което се равнява на 1 кг паста за зъби. Прополис и екстракт от зелен чай. Което, разбира се, ми е любим продукт и е неизменна част от моето ежедневие. Четките за зъби идват в такава тика 8 броя, тук имаме 6, тъй като ги отворих и тях предварително. Идват в 4 цвята, по 2 четки от всеки цвят. Имаме прозрачна четка, синя, златиста, както и розова четка. Сега ще отворя да ви покажа как изглежда четката, която е с златно неонно покритие. Изключително финни косъмчета. Ето, може да видите отблизо. Дръжката наподобява диамант. Много е приятна. Не е като тези гумираните четки, които след време ви мухлясват и хващат плесен тук. Това няма как да стане при тази четка, т.е. дръжката. А златното ионно покритие не позволява на бактериите да достигнат до самата глава. Шампуана от серията Scalp Care, грижа за скалпа. Отварям веднага да ви покажа. Има охлаждащ ефект. Много е приятен, особено за през лятото. Ето така изглежда. Извинявам се, но кучето ми е до мен и се чувам. Стига ми за около 8 месеца. Много е подходящ, ако имате пърхот или вашата коса се омазнява често. Но същия този шампуан в серията има и балсам за коса, който може да бъде закупен отделно. А това е почистваща пяна за лице. Тя е от серията Evening Care, която е в 4 стъпки, т.е. са 4 продукта. Могат да бъдат закупени по-отделно, както виждате, нали, тук е единичен продукт, понеже на мен този продукт ми свърши и за да не си поръчвам отново цялата серия и да трупам излишни продукти, си поръчах само измивната пяна. Ето, 150 мл е упаковката. В други видеа съм разказвала за цялата серия. Нещо, което е ново за мен, това е новият балсам за устни от Atomy с екстракт от шипка. Показвам ви го веднага. Ето така изглежда. И последното, което си поръчах, е тази серия за лице The Fame от Atomy. Сега ще отворя кутията да ви покажа какво съдържа. Отидеме. Добре, къде също? Ето, това са 5 продукта. Имаме тонер, лосион, серум, околочен крем и това е подхранващ крем за лице. Някой има въпроси, да се чувства свободен да се свържи с мен и можем да направим вашата регистрация напълно безплатно в Atomy и вие също да познавате хубава, качествена корейска козметика. Продукти закупих от Atomy Европа. Както съм казвала и преди, в Atomy има различни шопинг молове или така наречените магазини, онлайн магазини. В България пазаруваме от европейския клон. За хората, които са на територията на Великобритания, там има друг сайт с друг шопинг мол, има магазин за Турция и за много други страни. Ще направя отделно видео, в което ще разкажа също за това.